Айде! Слагай го натам. Пътишка. Натам. Къде? Супер го Зоната натам, да. Видиме как ще върви по водата. И се снимаш. Отакива крилото. Нормално е да опира крилата. Да. Така. Как лети звера. Аз така се загледах, че забравих да снимам, човек. Стига, бе, верно? Да, ма сега го фана. Не, сега го снимам. Птиците! Лети с много малко грязно, човек. Много красиво е това. Защо кацна чак там? Защото там успях. Резачка. Малко. Какво ехо прави? Резачка голяма. Много крилото ли много? Не. Колкото да искам да снимам, хубаво не става. С намаряна камера. По-добре, отколкото да рисуваме после какво е било. Ето сега ще видиш как е. Подскок. Какво направи? Ей! Загъсна ли? Не. Ай, стой! Лошо! Сега ще трябва да ходим от среща. Това видео ще е хит.